Моето детство беше, може би, динамично, по-весело, по-палаво. Имам много спомени, даже все още на моменти се чувствам като дете. Ето малко запечатани моменти от моето детство, снимки. Роден съм през един много хубав слънчев ден, през месец август. Ето това е снимка от първият моя ден, който съм роден, с моите прекрасни родители, които обичам много, искам да го отбележа това. И още няколко бебешки снимки. Бил съм доста така пухкавичък. Мога да кажа, че съм първото дете в нашето семейство. По негово време родителите са били много млади. Аз съм бил обгрижван доста, обгърнат с много любов. Ето тук е една фотосесия с майка ми и леля ми. Още от малък съм като фотомодел. Имам една снимка от почивка в Велинград, където съм много така фешън. И една снимка от детската градина. Отново моето прекрасно детство. И само хубави моменти и спомени. Рожденият ден е любим празник на всяко едно дете. Ето една снимка от моя рожден ден. Винаги с торта, винаги с вещички. По мои спомени, рождените ми дни са минавали винаги много хубаво, винаги с много хора, обгрижван, както винаги, от моите родители, познати, приятели. Една снимка отново от детската градина, където дядо Коледа ми подарява подарък. Аз не знае, но защо съм се затворил очите, може би от вълнение, най-вероятно. Имам една снимка тук, където карам колело. Майка ми е на посредата, баба ми е отдясно. И една снимка, най-вероятно е от разходка, където съм застанал в така много интересна позиция с очелата. Общо взето, хубави моменти, весело детство и много любов. Казват ми на времето, остави, храни вежда за нас.